президентът ще връчи и трети мандат за съставяне на правителство. След множество скандали и дебати, депутатите приеха ключови промени в изборния кодекс. Ново разхлабване на мерките, какви са промените, след малко в новините. Добър вечер на Велики четвъртък. Аз съм Илана Ангелова. Третият мандат за съставяне на кабинет отива при БСП. Той ще бъде връчен от президента официално на 5 май. А в този час изпълнителното бюро на партията се събира, за да насрочи заседание на широкото ръководство, Националният съвет, което да реши какво да прави с мандата. Лидерът на БСП Корнелия Нинова не посочи дали ще вземат или върнат третия и последен мандат, дали ще водят преговори с останалите политически сили и кой ще бъде предложението им за министър-председател. Решението зависи от нашите колективни органи на партия. Разбира се, с ГЕРБ не може да се водят никакви. От ГЕРБ, които вече върнаха първият проучвателен мандат, поискаха същото да направят и БСП. Бих искала обаче да апелирам към Българската социалистическа партия при вземането на решението дали ще правят някакви консултации, да върнат бързо мандата, защото ясно е математически, че без ГЕРБ и Има такъв народ не може да се състави правителство. От Има такъв народ, които върнаха втория мандат, предрекоха, че БСП ще се опитат да направят, цитирам, лицемерна коалиция. Ще се опитат да съставят правителство на така нареченото национално спасение. Сигурно ще се опитат. Ама да видиме как ще направят правителство с 40 кусов депутати. А да ги питам сега. Нали? От Движението за права и свободи и Демократична България заявиха, че няма да подкрепят кабинет на БСП и предвидиха отиване към предсрочни избори. Нека да видим какво ще направи БСП. Аз само припомних нашата позиция, че няма да подкрепим предложени кабинети от ГЕРБ и БСП, които загубиха изборите. Ние не можем да подкрепим трети мандат. Не виждам, честно казано, той как би бил подкрепен на база на програма, защото БСП, аз не виждам за момента да имат ясна програма, която да би могла да промени проблемите, които поставят българските граждани. И от тази гледна точка мисля, че става неизбежно отиването на избори. От Изправи се мутри вън вече заявиха, че не биха подкрепили правителство на БСП, но пък биха ги оставили да направят опит. БСП трябва да опита най-малкото, защото все пак те са системна партия, не са импровизатори, а от това какво ще предложат за състав на кабинета също може да се вадят изводи за кадровия им потенциал. Третият мандат ще бъде връчен на 5 май, сряда. А след вчерашното провалено заседание, парламентът днес работи. С скандали и спорове депутатите решиха. Отпада ограничението за избирателните секции в чужбина. А Централната избирателна комисия ще бъде в намален състав. И то назначаван от президента по предложение на парламентарните партии. Ще има и видеонаблюдение при броенето на бюлетини след края на изборния ден. В последните часове депутатите приеха и гласуването в райони с над 300 души да бъде само с машини. Още в първите минути на парламентарния ден започнаха и първите спорове между депутатите. Ябълката на раздора се оказа идеята за отпадането на таван от 35 избирателни секции в държавите извън Европейския съюз. Защо вие, уважаеми колеги, давате на Движението за права и свободи този електорален подарък? Господин Йорданов, господин Иванов, госпожо Манолова, наистина ли след малко ще натиснете зеления бутон и ще позволите на турската държава да има решаваща дума в изборния процес в България? Всъщност говорим за български граждани, които са по целия свят. Страх ви тресе, страх! Защото ако българите зад граница гласуват, това ще промени изцяло политическата картина в България. Дебатът прерасна в спор, кой повече българи никакви права има. Кое кара българските турци да ни са да са по-малко граждани от българите в Канада? За мен са по-важни. Не тези, които плащат данъци на английската кралица и на някой друг. А българите, които живеят тук. Когато се изговарят някои неистини в залата, да правите забележка, защото в България няма български турци, а има турци, родени в Република България. Срам ме от вас. То в демократичната политическа култура
Няма място за дискриминация. След прегласуване и с 2 гласа разлика, спорният текст беше приет. Ръкопляскането бързо заглъхна и споровете продължиха. Идеята за пълна подмяна на членовете на Централната избирателна комисия въвлече депутатите в поредния спор. Скоро време, колеги, Централната избирателна комисия ще има по-голям състав от Народното събрание. Предлагаме това да бъде с указ на президента. Президента той не може да се меси в решението на парламентарно представените партии и коалиции, но това, което ние сме заложили, е да има мотивирано предложение. Се търси увеличаване на правомощията на президента, който след 6 месеца ще бъде кандидат за президент. Той обяви вече своята кандидатура и всъщност, така както е, не подлежи на никакъв контрол, той може да си прави каквото си иска с тази Централна избирателна комисия. Спорът за машините за гласуване между ГЕРБ и БСП от 44-то Народно събрание се прехвърли и в 45-то. На президента му трябваха близо 5 минути да се ориентира как да гласува на машината. Ако вие бяхте гласували на машина, сега не може да слушаме тая тирада тук от тая трибуна. Никога не причина опонента да бърка. Дадем възможност да може да се гласува и с бюлетини, като при всички случаи естествено по-добре е да има масово машинно гласуване или машинно отчитане на резултатите. В дългият си работен ден депутатите разрешиха и видеонаблюдението при броенето на бюлетините в избирателните секции. На този фон протест на магистрати в цялата страна. Недоволството е заради решението на правната комисия в парламента вчера спецправосъдието да бъде закрито. Предложението бе на Демократична България и прието на първо четене. Протестни действия имаше в столицата, Пловдив, Варна, Бургас, Шумен и още няколко областни града. Колеги, благодаря ви и се гордея, че съм главен прокурор на Република България. Протестните действия получиха подкрепата на прокуратурата, а главният прокурор излезе пред сградата на съдебната палата. Аз съм тук не като главен прокурор, а като прокурор и магистрат, за да подкрепя колегите си, които от друга страна са тук, за да демонстрират, че искат да защитават интересите на българските граждани и обществото. Тук сме, за да изкажем нашето несъгласие от това, че чрез лобистки законодателства, които се прокарват спешно, се опитват да се унищожат едни работещи структури. Едни структури, които защитават българското общество и българските граждани. Те разследват най-тежките престъпления. Това са престъпленията срещу организираните престъпни групи, престъпленията свързани с корупция по високите етажи и, както знаете, всички престъпления против глава първа от наказателния кодекс. Това са престъпленията тероризъм и шпионство. Близо 100 души от апелативния районен съд в Бургас излязоха на стълбите на съдебната палата, за да изразят недоволството си против промените в закона за съдебната власт. Според тях, с тези действия ще се наруши върховенството на закона. Тези, които най-много ни притесняват, е закриването на специализираните съдилища, прокуратури и следствие, които натрупаха огромен опит с изключително тежки и сложни дела. И другото е, което също се спекулира, не само, но има и така, разговор от политици, идеи в тая насока, прокуратурата да бъде извадена от съдебната власт. На това ниво на демокрацията в страната, това би било катастрофа. На практика са идентични с текстовете в така наречената Живкова конституция от 71-ва година. Прокурори, следователи и съдебни служители излязоха на мълчаливо бдение и пред окръжният съд във Варна. Те изразиха своето несъгласие с прибързаните и според тях необмислени опити за промени в закона. Считаме, че по този начин се цели нарушаване на правовия ред в държавата, нарушаване на върховенството на закона и нарушаване на разделението на властите. В Шумен магистратите също подкрепиха колегите си от съдебната власт. Демонстрации имаше още в Пловдив, Силистра, Благоевград и Враца. Премиерът в оставка Бойко Борисов направи остър коментар за закриването на спецправосъдието. Той категорично отхвърли и призива на президента Радев за актуализация на бюджета. Докато магистратите в цялата страна протестираха, Борисов разкритикува остро действията на правната комисия и искането им да бъде закрито спецправосъдието. А ние изведнъж вкарваме в приагнетата вълците.
Защото всичките тези промени на парче, на коляно, за дни, и то на структури, които са по препоръка на Европейската комисия, специализиран съд, специализирана прокуратура, за да се движат по-бързо делата, компи, за да се отнеме имуществото от незаконно забогатели, те ги ликвидират. Борисов осъди и действията на депутатите по работата им за изборния кодекс. Аз, доколкото разбирам вече, те парламентарните не ги интересуват. Всичко е в помощ на Радев за президентските избори. А в отговор на Радев, премиерът в оставка бе категоричен. Актуализация на бюджета няма да има. И да спрат да спекулират, особено Радев, че някой трябва да му актуализира бюджета и да му даде празния чек с пари да отиде пак да купи грипени. Аз друго не чух за един месец от нея. Да си излъчат за 5 дена правителство, да си направят каквото искат, но не могат да ме накарат да се подпиша. Сега към новото разхлабване на мерките. От 1 май отпадат зелените коридори за пазаруване. Това е записано в нова заповед на здравния министър Костадин Ангелов. Ограничението бе въведено, за да могат пенсионерите да пазаруват безопасно. Така в магазините не се допускаха по-млади клиенти от 8:30 до 10:30 часа. А сега още една заповед, но за учениците. Ето как ще се върнат децата в клас след празниците. На 5 и 7 май присъствено ще се обучават учениците от 5, 9 и 12 клас. От 10 до 14 ще се разменят и присъствено ще се обучават учениците от 5, 6, 9, 11 и от 12 клас. А от 17 до 28 май в клас ще се върнат отново 6, 7, 8, 10 и 11. Графикът не се отнася за малките ученици от 1 до 4 клас. А от полунощ отварят дискотеки и барове. Условието е да не са запълнени на повече от 50% от капацитета им. Това е първото им отваряне от повече от 6 месеца. Вижте как се подготвят за работа. Един от най-големите нощни клубове в Велико Търново днес се приготвяше да посрещне първите си гости след дългата пауза. Взели сме мерки относно персонала да бъде с нужните маски, ръкавици, за който иска, и евентуално, нали, смисъл, за дискотеката е подготвена с дезинфектанти и всякакъв вид препарати, нали, спрямо това. Ще се следи за струпвания пред входовете на нощните заведения, както и да има отстояние между посетителите. От бранша се надяват повече да не се стига до затваряне. Ще видим как ще тръгне този уикенд. Хората ще определят всъщност дали се чувстват безопасно. Това ще се види по посещаемостта на дискотеките. Мисля, че са взети всички предпазни мерки. Даже повечето от големите клубове сложиха допълнителни пречиствателни филтри в вентилациите си. Нищо, че това не е като предписание за сигурност на клиентите. Към Здравното министерство са подадени списъци за вакциниране на персонала на заведенията, което се очаква да започне след празниците. Като цяло с персонала е много голям проблем в нашия бранш. И в нощните, и в дневните, и в ресторантите. Насякъде отлива огромен. Тъй като, знаете, бяхме отваряни и затваряни няколко пъти в този период от една година и месец отгоре вече. И просто хората чувстват несигурност в бранша и не знам това кога ще се възстанови. Сега се водят преговори за безарабски българи като цяло за работна ръка от чужбина. Важно е помощите за бизнеса да не бъдат спрени, казват от бранша. А заповедта за отварянето на заведенията не е последна, припомниха днес от Националния оперативен щаб. Можем да си го позволим към днешна дата. Следим това, което се случва, пак да го повторя, на 12 часа. Но в крайна сметка всяка една промяна, която наблюдаваме, веднага може да бъде взето решението, както сме го правили не веднъж или два. Не се притесняваме да вземаме както популярни, така и непопулярни решения, които са в интерес на българските граждани. От бранша призовават тези, които ги е страх от заразяване, не са преболедували или не са вакцинирани, да ограничат посещенията си в нощните клубове. Сега и към случаите на COVID за денонощието. 1382 са новите случаи на заразени с коронавирус у нас. През последните 24 часа са направени над 14 000 теста. Излекуваните за същия период са 3013. Починали са още 96 от диагностицираните с коронавирус. Това са данните от националната система.
а над 1 милион българи са защитени към настоящия момент от вируса. Това заяви днес здравния министър в оставка. Потвърдените случаи на COVID-19 в страната до момента са малко над 400 хиляди. Заедно с вакцинираните те минават милион. Вижте какви данни отчетоха представителите на Националния оперативен щаб. Страната ни е постигнала изключително много в сравнение с други държави в борбата с COVID-19. Заедно с преболедувалите и вакцинираните, защитените стават над 1 милион. Това отчетоха днес от Националният оперативен щаб. Това, което постигаме и това, което постигнахме до момента, показва само едно, правилният път, по който трябва да вървим заедно, обединени в битката срещу COVID и заедно в победата срещу COVID. В крайна сметка не трябва да бъдем толкова скромни. Постигнахме изключително много, сравнени с други държави. На национално ниво се отчита трайна тенденция за намаляване на заетите легла и в интензивните, и в неинтензивните структури. Постигнатата заболеваемост за 14-дневен период ни поставя на 18-то място в Европейския съюз. Съответно, смъртността е на второ място в Европейския съюз след Унгария. Ние сме с 21 на 100 хиляди, в Унгария е 31 на 100 хиляди. И трето място на Балканския полуостров след Босна и Херцеговина и Северна Македония. Тук вече 10 от областите в България са с заболяемост под 300 на 100 хиляди. Представителите на щаба отново призоваха за отговорно поведение по време на празничните събирания. На двуседмична база имаме намаляване на новозаразените с 42%, на едноседмична база с 23%. Смъртността съответно на двуседмична база е 16%, а на едноседмична база с 11%, т.е. имаме доста сериозно намаляване в последните 7 дена. Спомняте си, че миналата седмица беше само около 4% намаляването. Последната прогноза на здравните власти за достигане на колективен имунитет е през август. От утре до 9 май се възобновяват и свободните коридори за вакцинации. Записването в електронния портал за избор на препарат обаче ще започне от 10 май. Продължаваме на тема ваксини. Все повече въпросителни около евентуалната употреба на руската ваксина срещу COVID-19 Спутник V. След като парламентарната здравна комисия одобри на първо четене започването на преговори с Русия за внос на препарата. Къде са подводните камъни? Вижте следващия репортаж. Българите Диан Йорданов и Йорданка Чанева живеят в Русия. Те са семейство лекари. Преди около 4 месеца се вакцинират с Спутник V в Москва. Здрави сме, нямаме никакви осложнения, чувстваме се добре, не сме боледували от нищо за тези 4 месеца. Странични ефекти се проявиха след втората вакцина, ако това може така да се нарече. Получихме за около половин час леко втрисане и температура субфебрилна 37,4-37,5. Интересът към руската ваксина напоследък нарасна сериозно, но тя все още не е одобрена за употреба от Европейската служба за контрол над лекарствата. Затова в Европейския съюз тя все още не може да се прилага. Въпреки това, парламентарната здравна комисия у нас реши да започнем преговори за ваксината, без да чакаме становище на Европейската агенция по лекарствата. Ако някой реши да поръча тази ваксина, тя не може да бъде освободена от митница. Затова ви казвам, трябва да се намери министър, който да наруши закон. Не е ясно и дали хората, които си поставят руската ваксина, ще могат да си издадат сертификат за вакцинация. Предложението на Европейската комисия е тези документи и сертификати да важат само за ваксини, признати в Европейския съюз. Така че нека да няма после изненадане, ако това стане регламент и влезе в сила за всички страни. Спутник V е векторна ваксина, основана на човешкият аденовирус, също както препаратите AstraZeneca и Janssen. Според вирусолози, без одобрението от Европейската агенция по лекарствата, решението за внос у нас се взима на сляпо. А преди да започне да се използва, е добре регулаторен орган да прегледа и да потвърди данните за ефективност и за безопасност. Дали ще е наш или европейския регулаторен орган,
но някак си, когато се работи с хора, трябва да има твърди доказателства. Официално до сега са регистрирани само типичните реакции след вакциниране. Настинка, кожно зачервяване и болка на мястото на обождането с иглата. И друго важно около COVID, сертификатите за вакцинация трябва да се въведат в Европейския съюз за максимален срок от 12 месеца. Това изискване се съдържа в преговорната позиция на Европейския парламент, одобрена на сесията в Брюксел. Сертификатът трябва да улеснява свободното придвижване без дискриминация в целия Европейски съюз. Държавите членки не трябва да налагат карантини и тестове на притежателите на сертификати. Документът, който може да бъде в дигитален или хартиен формат, ще потвърждава, че човек е бил вакциниран срещу коронавирус, че има скорошен отрицателен резултат от тест или се е възстановил от инфекция. Към останалите теми. Министерството на външните работи на Република България обяви още един руски дипломат за персона нон грата. Оттам поискаха правоохранителните органи на Руската федерация да окажат пълно съдействие на българските власти в разследването на взривовете в български оръжейни складове, унищожаването на веществени доказателства при пожар и отравянето на тримата български граждани, за да може да бъдат разкрити извършители и предадени на съд. В тази връзка вицепремиерът и министър на външните работи Екатерина Захариева проведе задълбочен и сериозен разговор с посланника на Руската федерация в София. Сега към атмосферата на предстоящия празник. Днес е Велики четвъртък, най-важният ден от Страстната седмица. На този ден се провежда тайната вечеря, на която Исус казва на апостолите, че един от тях ще го предаде. А след предателството на Юда, през нощта той се моли в Гециманската градина. По вековна традиция, християните червят яйца. Уникални традиции, свързани с обредността на този ден, се пазят в стражишкото село Балканци. Разказваме. На Велики четвъртък стопанките в Балканци и до ден днешен боядисват яйцата с естествените багрила от природата. Във всяка къща се боядисват по 30-40 яйца, които се осветяват в църквата и на Великден се раздават. Едно време е нямало боя. И затова са се занимавали с билките кокоряк, за да стават жълти, люспи от лук зрял, за да стават червени. От липов цвят стават почти ни жълти, ни червени. В обредността на Великден в Балканци се пазят елементи от празника, рядко срещани на други места в България. Когато очервим първото яйце в червената боя, винаги слагаме кръстче на децата, слагаме и на възрастните. След това първото яйце го слагаме при иконата, като правим смяната, миналогодишното, което е стояло цяла година. Го вземаме, слагаме новото и това старото яйце заравяме под дърво. На днешния ден се замесват и великденските козунаци. По местна рецепта само тук се правят козуначени рула с богата плънка, които се примесват три пъти. Разточваме кората и мажем с орехи, което сме смесили с сладкото, с орехите специално и стафиди, който обича, може да сложи в сладкото, намазваме, навиваме на руло, нарязваме го. Слагаме го в тавата за печене и след това го оставаме да втаца последно. Всички жители просто се включват в и самодейци в празника с голям ентусиазъм и интерес. Тази година заради пандемията службите в църквата са отменени, но на Великден жителите на Балканци ще запалят свещичка с надежда за по-добра и плодородна година. Продължаваме положително. Ентусиасти от Силистра обединяват усилия, за да вдъхнат нов живот на изоставен край брега на Дунав пътнически самолет. Целта им е да го превърнат в зала за събития и презентации. Истински пътнически самолет повече от 30 години стои приземен на брега на Дунав. Дълго време машината е била учебна база, но с времето интересът към нея е изчезнал. До днес, когато местни жители с помощта на германска организация решават да му вдъхнат нов живот.
Цялата идея е летателната машина да бъде ползвана за провеждане на различен тип събития, мултифункционална зала. Презентации в нетрадиционна обстановка, открити уроци. След като преди години беше облагородено пространството около самолета, сега е ред на реставрация на самата машина. Помагат експерти от Авиомузея в Бургас. Предстои реновирането в няколко стъпки. Първо изграждане на ел-инсталация, след което освежаване на самия летателен апарат, монтиране на мебели и поставяне на климатична инсталация. Идеята е да оставим част от седалките, които са автентични, с клапващите маси, които предават автентичността на самолета. Най-атрактивната част, пилотската кабина, ще бъде напълно готова за полети. Страстта на организаторите се оказва заразителна и за младите хора. Този самолет е една изключителна дестинация, която може да посетят тук в Силистра. Ще бъде много вълнуващо да се потопиш в обстановката, все едно си в самолет и летиш над облаците. Очакванията са, че самолетът ще е готов да приема пасажери в края на следващия месец. Сега ще полетим с новини от Уебзона и Криси Борисова. Добър вечер, скъпи зрители! И днес пътищата ни се засякоха и то в студиото на Уебзона. Мястото, на което винаги можеш да научиш нещо ново и полезно. А това никак не е малко в наши дни. Като казах пътища и ми дойде инерцията за първата новина от днес. А тя е именно за самоуправляемите превозни средства, които могат да тръгнат по пътищата на Обединеното кралство до края на тази година. Автоматизираните системи за поддържане на движението в лентата ще бъдат първият вид легализирани коли за хендс-фри шофиране. Технологията контролира позицията и скоростта на автомобила при движение в една лента, но само при скорост до 60 км в час. Правителството потвърди, че от шофьорите няма да се изисква да следят пътя или да държат ръцете си на волана, когато автомобилът се движи в режим на автономно управление. Все пак, всеки водач ще трябва да остане на щрек и да може да поеме контрола, когато системата го поиска в рамките на 10 секунди. Ако водачът не реагира, превозното средство автоматично ще включи аварийните си светлини, за да предупреди близките превозни средства и ще намали скоростта. Очакваме промените в закона за пътищата, а през това време можем да поработим върху концентрацията с нов вид сушалки, такива каквито не сме виждали до сега. Сушалките използват пръстен от сензори около подложките за уши, за да усетят електрическите сигнали на мозъка. Въз основа на тази информация те могат леко да увеличат шумопотискането, когато започнете да достигате по-дълбоки нива на фокусиране. Приложение използва алгоритми за машинно обучение, за да разбере кога мозъчните вълни приличат на моделите на мозъка при концентриране или разсейване. Въз основа на тази информация слушалките могат да регулират шумопотискането и да предложат вид музика, която помага за концентрацията. Междувременно софтуерът постоянно предоставя аналитични данни, когато човек е най-продуктивен и когато има нужда от почивка. И докато ви говоря за мозъка, ми се иска да погледнете този цвят. Може ли да го видите? А да го опишете? Лилаво, розово, цикламено, маджента? Може би, но както и да го наречете, мозъкът ви просто не го обработва. Ново изследване на университета Джон Хопкинс откри, че хората не могат да си спомнят специфични нюанси, тъй като мозъкът им ги превръща в приблизително същите по основни цветове. Опитайте и вие. А сега към нещо доста забавно и интересно. Представям ви новия робот, който може да бере ябълки от овощните градини с висока скорост. Роботите могат да помагат в селското стопанство по всякакви начини. От инспекция на посевите до наглеждане на стадата по полята и унищожаване на плевелите с лазер. Също така, започваме да виждаме как те играят роля в производството на храните, като берат малини или салати айсберг, а могат и да подрязват плодни дръвчета. Роботът хваща ябълките със специално проектиран тематично захранван мек грайфер с 4 независимо задействани пръста и смукателна система, която улавя и откъсва ябълките ефективно, като същевременно минимизира увреждането на плодовете от и самото дърво. В допълнение, смукателната система изтегля ябълката от короната в ръката, намалявайки необходимостта
ръката да достига до короната, което може да увреди съседните клони. Хващачът може да обере над 85% от всички ябълки от короната, планирана за прибиране на реколтата. На това му казвам аз хубава новина. Поради тази причина ще завърша и с един хубав цитат на Тери Пратчет, който гласи, че тези, които търсят истината, трябва винаги да бъдат предпочитани пред онези, които мислят, че вече са я открили. Желая ви хубава вечер! Такива бяха новините до този час. Оставям ви с прогнозата за времето и ви пожелавам една хубава вечер.